fucking truck. И така, здравейте хора, аз съм Радо и днес бях предизвикан да направя на Slenderman The Cellar от Clasher Gamers HD. Казах му, че ще се опитам да мина на Medium. Искал да види моите реакции, как я играя. И да, нека да започнем. Така, първо да се оправя, се движа по-бързо. Така. Нека да започваме. До някъде знам как се играе. Тук ли? Не. Тук има ли ключ? Така, продължаваме напред. С мобизена мисля, че се оправих. Вече не се случва. Ето я. Взема книгата от земята. Завеждаме се за ключ. Няма ключ. Тук не виждам долу си. Няма представа. Ще мина сам. Няма съм представа на къде ходя. Чувам нещо. О, взема улица. Добре, няма. Трябва да му кажа само, че когато я види да се обръща веднага, да не се стряска да крещи. Както прави. Както го гледах. Така, тук две пътите ви. Нещо наляво. Макар че не обичам да ходя наляво. Стане нещо да мога къде отключен. Значи трябва да знам, че тук е заключен. Трябва да се върна. Сега трябва да мина сам. До тази врата. Тя е заключена. Защо е заключена? Така. Тук я няма. Тук няма нищо. Слагаме тази врата. Тя е заключена. Не мога да защо не открия никакви ключове. Вратителната. Тук май ще е замине. Не. Сега да умре. Мисля, сега се върна. Да отключа вратата и така, кървавата врата. Макар че не искам. Но ще трябва. Оф, сега тук се стресна. Не. Знаех, че стане тези нещо. Ще ми скочи. Трябва да гледам какво ще заключа. Защото ако изпусна някой ключ. Да, лошо. Така. Тук няма ключ. Няма да. Тук е. Тук си. Усетих как е бутнах. Не мога да мина. Така. Няма ключ. Но вратата е включена. Добре. Тук си нещо трябва да има. Трябва да се оглеждам добре. Книга ви нещо. Така. О, сякаш ще имам ключ. И да си ми изкочи май. Защото не видях нещо бяло ми стана на екрана. Опет кори. 4. Надявам се да ме чуете добре. Ще сега кажеш бая силно говоря. Тук мисля, че тук приключихме. Кажем, че книги са на едната страна. Да. Сега не знам на къде трябва да ходя. Ход нататък. Трябва да се върна да аз.
Май бях проверил всички стаи, да имаше май една заключена. Ето тая, беше заключена. Оп, още един ключ. Добре, сега ще изпълня. Аз се знам, бе. Ти малко ме изплаши. Не го очаквах. Предвидим да включи за книга. Няма. Тук има. Тук да не ми спаси. Книга. Добре, станаха 5. Още 3 останаха. Се надявам, че ги открием. Сега съм една представа къде трябва да ходя, защото се изгубих. О, колко тунели има. Едъмно съм. О, тук май е дългия път, дет няма нищо. А, не. Май съм насам. А, не, аз тук ходих ли? Къде насам? Забравих дали тук е дълг. Тук е май дългия, да. Тук не съм идвал, но вече знам. Вече съм идвал. Те още 3 книги останаха. Си някъде другите стаи. Да. Тук гледах. Само за малко спречу това, че имам един проблем. И така хора, върнах се. Гледате да видят мене. Не. Да продължим. Тук съм ходил, вече няма да ходя. Така, ето в началото. Нали? Да. Те продължим напред. Тук много врати. И трябва да се оглеждам по-добре за... Тук ли просто? О, сякаш нещо ми бъгна екрана. Използвах си ключа. Тук няма нищо. Тук няма нищо. Добре. Това е тази стая, което е добре. Айде идваме в последната стая, трябва да открием. Тръгваме на ляво първо, защото е най-близо. Тая врата, мога да отворим. Знам това да се скри. Аз мисля съм играл преди, до някъде знам. До някъде казах. Няма нищо. Мама някъде стряскащи монети, които аз са плаша лично. Две книги. Подохне ли? 6 книги, добре, още 2. Не само зорим. Аз дойдох на съм. Видях нещо. Идвам насам. Виждам ключе. Ей! Заши тук. Не. 6 книги. За сега. Още 2 останаха. Чакай, май обърках пътя. Вече аз не знам на къде ходя. Добре, това не го плаши. Добре, тук иска ключ. О! Пак ли бе? Седем книга. Странното, че още не ми изкочил. Което е добре за мен. О, сега къде ще ми изкочи? Май. Не. Да. Добре. Така, продължим ходим. Ето къде е едно да чуди. Моят. Не му паш, просто за малко ще да ма хвани или да ме убили, не знам. Сега да се трябва да търся последната стая. С ключ. Там няма шанса. Да, я видяхме. Скоро ще ме пипна Clash Royale. Да ви кажа. Докато ходим.
Само си нямам представа къде трябва да ходя, защото се изгубих. Не сам мисля. Не. Ого, тук къде се стрес. Признавам се, тук се оплаши. Значи нататък, напред. Не тук. Значи сме са. Значи някоя друга стая ми трябва ключ да отключа стаята. Трябва да обиколя другите две. Но мисля, че не е тая. Нали? Значи съм насам. Тая грамадната. Някъде където не съм отворен, не трябва ключ да значи. Нищо си няма да представя къде е. Само да не съм изпуснал някъде, защото това е по-гадно. Защото докато намеря... къде точно? Това е без задънената улица, нали? Няма смисъл да ходя до там пак. Значи някаква стая ми се ме включила, защото имам един ключ. Само трябва да открием, да, което е трудно. Да, надясно. Бях открил май. Тук май бях проверил всичко. Или не знам. Докато намеря... Не така. Но малко ще да ме уби. Тук бях идвал, бе. Ето е. О, супер. Ето видяхте ли? Получи да дойдох. Колко съм бил сляп. Да, май свършим. Сега съм да намеря изхода. Там първоначалната врата. И да ви кажа на коя ще реално наближавам. Ще ви кажа там за един сайт. Сега няма да ви кажа. Ако се не стига някой друг ютубър, който може да ви казва. И да. Ето тази страница. Няма смисъл да ходя. И май това е края на играта. Не. Сега взема, ще да умра. Аз ме обикалям в кръг. Не съм. Не. Не бе, не съм. Ходя на грешното място. Аз съм насам. Сега си няма представа, съм насам. Защото намеря изхода... това е да... близко съм, разбрах. Много съм близко. Ето тук са така, да. Май свърши играта вече, защото тук би трябва да е вратата. Така помня. Тук напред. Сякаш така беше пътя, бе. Всяко не е тъй. И... ето свърши ми втора. Congratulations, you managed to find out the missing books. Поздравление, че открих там всичките книги. Да. Тази нещо стане. И да. Това е хора и сега ще ми пуснем клип сигурно. И да. Това беше и до скоро.